Тук съм с Лозо Димитров след поредната му победа, този път на състезанието Street Jeep Session в центъра на София. Лозо, какво ще правиш толкова много награди, от всяка събираш награди, бе? Мисля, че всичките тези награди ще подходят перфектно на моето семейство и приятели под формата на коледни изненади. Това прозвуча много добре в коледния дух. Какво ново около те? Ти си национал по фристайл сноуборд. Всичко е супер. Бяхме с националния отбор 2 пъти на лагер вече. Октомври карахме 20 дена в Хинтертукс и още 20 дена, или по-скоро 18 в Дакштайн през ноември. Сега декември месец сме тук и след това състезание ще покараме още малко на това съоръжение перфектно с рейла и тръбата, за да потренираме малко за другите големи състезания, които предстоят. След това предстои едно много голямо състезание, наречено Световно първенство в ФИС. И то се провежда един път на 2 години. Тази година е в Канада и ние ще имаме възможността да отидем с Георги Пелтеков двамата и с нашия треньор Марио Беню. Big up на отбора. И се надявам всички, които гледат, да стискат палци, защото в Канада ще има много конкуренция и късмета трябва да е с нас. Това ще е олимпийска квалификация. Точно така, оттам се очаква да вземем квоти за Олимпиадата в Сочи. Очакваме го от вас и ви пожелавам успех. И какво предстои освен това световно първенство, което е толкова важно и ще ви стискаме палци за него? Предстои естествено Европейската купа в курорто Суголо, която ще събере за една седмица всички добри състезаващи се активни фристайл скиори и фристайл сноубордисти. В дисциплината слопстайл ще се проведат по 2 старта. Така че всички скиори и много сноубордисти, които ние лично сме поканили от цяла чужбина, от цяла Европа, ще дойдат. Така че наистина очакваме хора от Австрия, Франция, Италия, Словения. И ще бъде много яко. И ще има естествено супер готини партита, за разлика от всички други европейски купи, на които съм бил. Ние ще разберат какво е истинско българско парти. Кажи ми, тук видях много малки деца, малки машинки на около 10 години. Как ги мотивираш, помагаш ли им? Естествено, имаме покрай нас, цъкат постоянно с нас 2 малки машинки, Каменчо и Бобчето. Те са ще ги видите, на 11 и 12 години. И наистина не само те, и всички малки се нуждаят само от едно бутнато рамо в правилната посока, за да стъпат дадения трик, и след като направят този трик се нуждаят още едно леко рамо за следващия трик и така по няколко трика на ден, което възрастните няма как да го постигнат и малките са много готини. Аз лично бях един от тях и беше като вчера, когато аз бях на 12, така че сега в момента много се кефа да им помагам и да им обръщам внимание и те много се кефат и нещата тъкат както трябва. Успех на Лози на националния отбор! И хубав зима сезон на всички, йоу! Мерси на всички!